духай! Сега можем всички заедно много силно да изпеем Happy Birthday на Ани. Айде силно! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday dear Annie! Happy birthday to you! Аплодисменти за нашата годиничка! Ани, сега както се разправихме с теб, ти успя ли да си намислиш твоите 6 големи специални желания? Всичките? Добре, сега затваряш очите, мислиш само за твоите 6 желания. Ние всички заедно ще преборим много силно до 6 и трябва само ти по принцип да духнеш свещичката, но Митко сигурно ще духне преди теб, ще се опитам и ти да я духнеш. Айде сега броим силно до 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6! Айде сега, идваш да посвети свещичката. Айде давай. Браво! Хайде сега всички останали, готови? Айде сега всички. Няма да стане, добре. Айде сега